Ари, Ванка. Ще бъде вътре. Ари, Ванка. Ай, бе, утори!
вечера по телевизията. Ай, прискочи. Еди. Спасибо.
Ковкарева. Ковкарева. Шут, шут. Арбетия, момчета. Мога да влезе с топката в вратата. Толкова възможности за удари. Набират се навътре, набират се. Дори за вратар трябва да бият само далеч. Нисък, висок. Направиш хубав удар в ъгъла, къв че да е вратаря. Нищо не мога да прави. Thank you.
бие. Стига. Аре, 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 ще кажеш, че са... Thank you.
дай сам. Давай, Марги.